За втора поредна година под купола на Ларгото в София днес ще се проведе концертът Европа танцува. Събитието е в рамките на 17 то издание на Европейския музикален фестивал, а поводът – Денят на Европа, 9 май. Софиянци и гости на града ще могат да се насладят на музикално-танцовото шоу с участието на професионални и любителски танцови състави, солисти-певци и музика на живо в изпълнение на Софийския дух в оркестър с диригент Юли Дамянов. Програмата представя палитра от традиционни танци на европейските народи валс, полка, фламенко, а също и ирландски, гръцки, френски и български ритми ще забавляват публиката. Събитието е с вход свободен и започва в 17 часа.